самолета. В самолета всичко е 6. Дойдоха обаче някакви военни ли са, какви са военни са. И сега разпитват останалите навънка. Ние се крием вътре в самолета. Сега искам отзад да има урагани. Искам да има торнадо, тромпейци, глупости. Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys. Стигнахме до самолета. В самолета всичко е 6. Дойдоха обаче някакви военни ли са, какви са военни са. И сега разпитват останалите навънка. Ние се крием вътре в самолета. Тръгнаха си. Махаме се. Не, тъй, не знам дали съм го записал, то тук така отгоре. Скочиме и тук така на това. Беше пакен... Sound right, boy. Те му излязахме и 4 секунди след това запояви джипа. Какво прави тук? Ами ние вече сме отвън. Отиваме към селото, правим си снимки в полето.